Беновска пита. И Беновска пита продължава по канал 3 Радио К2 с Настимир Ананиев, народен представител, демократи, а Движение България на гражданите, извинявайте се, прекръствам. Демократи сме всички, блок, така че... Да. Заместник председателство на Движение България на гражданите и една много важна ваша битност, председател на Комисията по транспорт, информационни технологии и съобщения. Хайде да започнем от тук, а не от политическата интрига, защото вие не сте главният двигател в издигането на кандидатурата на президент в лицето на Трайчо Трайков и вице-президент в лицето на генерал Съби Събев. Да, аз участвам в изпълнителния съвет на Реформаторски блок и съм в щаба в момента на господин Трайчо Трайков и генерал Съби Събев. Но нека си говорим за транспорт. И какво за тях? Нищо. Една много силна кандидат президентска двойка. Моля? Къде ще се класирате на балотаж? Балотаж със сигурност. Верно ли? Да. Со всичките искате да сте на балотаж. Катка, защо? Това е съвсем нормално да искаш да победиш. Не е ли нонсенс вие да издигате кандидатури срещу кандидатурите на вашия коалиционен партньор ГЕРБ? Абсолютно не. Това, че сме коалиционни партньори, не значи, че не сме конкурентни за десния избирател. Ние се конкурираме за избирателите в дясно. Това е едно като в едно семейство. Аз с мъжа ми да се конкурираме. Кой от нас двамата децата ни ще го обичат повече? Не, със сигурност може да има и такава конкуренция, но тук говорим за една коалиционна формула на правителството, където Реформаторския блок се явява един коректив. И на избори, знаете, имахме местни избори съвсем наскоро, ние бяхме конкуренти с ГЕРБ. Не сме участвали заедно, така че какво пречи да се явиме и на президентски избори. Вие ли ще напишете после писмо на падишаха, за падишаха на Борисов? Това или това, пак ще го оставите на Москов? Да го на мен ми харесва всъщност вашето сравнение, защото Плевен падна, така че може би ние ще вземем президентската институция. Плевен ще падне. Това ли е игрословицата? Може би, защо не? Вие ще напишете Борисов Плевен или е това е добър пример. Видяхте, че в областните градове, в Добрич и в Плевен, Реформаторския блок всъщност се наложи над ГЕРБ, така че ние ще използваме. Точно така. Иван Ламбов, много силен Йордан кандидат. Йорданов, не, това е в Добрич. Йордан Йорданов, да. Той е в момента кмет на Добрич. В Шумен беше Иван Ламбов. Съвсем малко не му достигне да стане кмет на Шумен. Тъй като разбирам, че трябва да свърша малко по-рано, отколкото смятах, че ми се полага. Нека да се концентрираме върху най-важното нещо. Колкото и да изглежда важна битката за президент, много е важно опазването на човешкия живот. Точно така. Опазването на човешките права. Отговорете ми кратко и ясно. Вие, като председател на Комисията по транспорт, информационните технологии и съобщенията в Народното събрание, ще можете ли най-накрая да овладеете тази стихия на това, че ние трябва да пазим правата, не знаем защо, на всички луди, които имат книжки или са поудели след като си ги взели. Или нямат такива. Или пак на тези, които нямат. Или пак на всички пияни, които ни газят и после остават безнаказани. И на всякакви граничещи вече с непоносимост издевателство върху човешкия живот, извършвано от хора, употребили алкохол, дрога, нямаше достатъчно образование да шофират, нямаше достатъчно кондиция да го правят, така нататък. Всички говорим години наред за това и хората си отиват и виждате всеки ден вече ме е срам да цитирам какво се случва. Да, права сте. Това е радикалната мярка. Тук трябва да се реже из корен. Съгласен съм с вас. Предприемаме доста сериозни мерки, но аз като станах председател на транспортна комисия, която е огромен мастодонт... Никой не ви обвинява за минали неща. Кажете не, няма... от как да сте вие председател? Вие сте председател от... Има ли... 6-7 месец. Айде бе, по-малко е. Ми от февруари месец. Така ли? Да. Значи много повече. Добре, вие какво успяхте, какво можете и какво активирахте да правите? Кажете го кратко, всъщност, ясно, подредено, за моя, да могат хората да бият кораж, че могат да живеят. Моя приоритет е пътната безопасност. Самата комисия е огромна като... Остатна много... страна, аз ви питах конкретно. Опазването на човешкия живот следствие на набезите на тези вандали. Точно така. Според мен имаме няколко линии, които трябва да следваме. Първо е повишаване на глобите. Винаги сме говорили за високи глоби, но имаме проблем с събираемостта. В момента се предприемат много сериозни мерки от законодателна гледна точка и от МВР, всъщност да повишиме събираемостта. Това значи, че ако вас трябва да ви глобят с 1000 лева, вие да си ги платите. В момента събираемостта е много ниска, само 30%. Като си ги платя, какво ще ми направите? Моля? Аз съм безработен, неграмотен ром. Да, но карате кола. Карам някаква трошка.
Ето това е третото нещо, което така е важно. Конфискацията на автомобил. Българина е превърнал в култ своя автомобил. Много от хората, които дължат хиляди левове, карат много прилични автомобили, защото са си ги превърнали в култ. Конфискацията на автомобил е една от мерките, които сме обсъждали и които трябва да бъдат предприети при... Вие нали сте юрист? Тежки... Не, икономист съм. При тежки нарушения, при тежки катастрофи, според мен няма как... Чрез колко инстанционно производство ще ми отнемете колата? Колата по закон може да би бъде отнета. Въпросът е да се знае кой е собственик. В момента единственото нещо, което спира едно такова предложение е, знаете, лизинга. Собственика е юридическо лице. Или е лизингополучател. Точно така. Това е един от проблемите. Въпросът е собственика да носи отговорност. В България, между другото, не само в транспортна и пътната безопасност, имаме проблем с личната отговорност. Отговорност носи управителя, който е на юридическото лице. Не е ли така? Нещо. Е, как не е така? По закон... До размера на регистрирания капитал носи по принцип, управителя. Да. Въпросът е по какъв начин би се променил закона за носенето на отговорността. Защото... А лизингодателя каква отговорност носи? Точно тук в момента се опитваме да видим по какъв начин може да прехвърлиме тази отговорност. Тя може да бъде прехвърлена. Знаете ли, че лизингодателите ще поудеят? Колко коли годишно тая година? Знаете ли, нямам статистика? Нямам и аз статистиката. Въпросът е, че за мен това е една крайна мярка, която трябва да бъде предприята, тъй като статистиката е много тежка. Миналата година сме на първо място по загинали. Аз извадих статистиката, която е в момента до 31 август. Убитите са малко по-малки, но летните месеци, юли, юни и август, за съжаление, пак са били черни и има повече загинали. 217 са загиналите, отколкото през 2015 година. Но за момента на годишна база се движиме малко по-добра статистика. А затвор? Затвор във всички случаи. Между другото, съвсем наскоро си говорихме за една от мерките, която трябва за мен е да... Когато караш без книжка и това убиеш човек... Това е другия въпрос, да. Когато караш без книжка и убиеш те човек, това трябва да бъде предумишлено убийство. Да. Защото не може ти да се качиш без книжка. Между другото, статистиката на МВР е 600 човека се хващат. Това не значи, че са 600. Сигурно са в пъти повече без книжка, които да шофират. Какъв срок? На седмица. На седмица? На седмица МВР заловяват по 600 човека без книжка. Вчера гледах репортаж пред ни ваши колеги. Един господин, който всъщност е блъснал едно... Не, 10 годишно дете, карал нали, някаква лада. Да, на село, да, без книжка. Ми не знам дали беше пиян, но въпросът е без книжка. В момента, който се качиш без книжка... Административна санкция. Не, в момента не е така. Имаме, да, повишили сме глобите. Глобите, между другото... Да, това е административна санкция. Административна, но когато предизвикаш средна, тежка... Повреда. Повреда или когато предизвикаш смърт, което още по всъщност трябва да се счита за предумишлено убийство, но това вече се промени в наказателния кодекс. Трябва да има много сериозни санкции. Но в момента закона за движение по пътищата е на второ четене в комисията. Много високи санкции имаме. Санкционираме всички, които карат без книжка с 1500 лева и за пръв път санкционираме хората, които са им предоставили автомобилите. Знаете, че много често лелята, чичото, вуйчото, откраднаме някой дал ключовете, след като е предоставил автомобила, той също носи отговорност за нещата, които са се случили. Добре. А как ще регулираме процеса на отново повдигащата се тема за шофьорските изпити? Това е голям проблем. Знаете, че в момента изпитите се местят в ДАИ. Всъщност, след като имаше доста големи проблеми, че в момента, където ги провеждат в школите, може да има някаква намеса. Знаете, имаше с видеокамери снимани, да. Подсказване на резултатите. Се местят в ДАИ. Аз искам да видя как ще проработи това нещо, защото
Не съм сигурен, че най-добрата възможност е да се провеждат тези изпити в ДАИ. Но нека да видим по какъв начин ще се случи. Според мен всеки трябва да се обучава по начин, по който той избере. Но изпита, просто самия изпит трябва да е много, много труден и тежък за взимане. А ти какви листовки ще се подготвиш? Знаете, половината въпроси в листовките. Точно така, няма смисъл от тези листовки. Или поне от повечето въпроси в тях. Задам два близи въпроса. Единият е в какъв срок с каква успеваемост вие мислите, че може да предотвратите, колко още жертви ще загубим ние на пътя, докато влязат в сила тези наказания, за които говорите? Много парадоксална статистика ви предлагам. Вижте сега, законодателството е едната страна проблема, другото е менталитет. Имаме проблем с агресията на пътя, имаме проблем с толерантността. Съвсем наскоро, между другото... Имаме проблеми с скъпането, господин Ананев. Със сигурност има хора и с такива проблеми. Въпросът е, че съвсем наскоро подкрепих една инициатива на мотоциклетистите да има знак внимание мотоциклетист. Много водачи ми писаха и казаха, карат бързо, много са шумни, правят не знам какви... Но въпросът е във всички... Насякъде има гнили ябълки, защото си говорихте за ябълки преди малко. Въпросът е, че трябва да има повече толерантност, по-малко агресия и самото общество не трябва да бъде толерантно. Кажете ми в какъв срок, колко жертви още дадем, докато вие успеете да внесете, да въведете в действие? Въпросът не е само да се въведе, да почне да се прилага. Надявам се съвсем скоро статистиката да обърнем и да бъде положителна. Надявам се следващите 6 месеца до 12 месеца, сега ще излезат данните, които са за края на годината. За момента се движим малко по-позитивно от 2015 година. 18 000 хващаме месечно без книжки, 600 на седмица, по 12 месеца. На година. На година, извинявам се. И колко още, убийства се извършат? Добре, последен въпрос, заповядайте да ви дам ябълката. Ето, подарявам ви тази ябълка да отнесете на Националното съвещание на движение България на гражданите, което се проведе тази събота във Варна. Точно така, имаме конгрес във Варна. Да, и като символ да се превърнете вие в една здрава... Нали не е отровна ябълка? Не съм мащахата на Снежанка, вие не сте Снежанка. В никакъв случай. Но шегата на страна, може ли да се каже, че това съвещание може да се превърне в една еманципация на движение България на гражданите от гнета на Демократи за сила на България в реформаторския блок? Вижте, Движение България на гражданите е една от най-младите формации в реформаторския блок на 4 години. Много сте опитен вече политик. Говорите ми с да или с не. Мисля, че ние сме се наложили като партия в реформаторския блок. Имаме нашата тежест. Знаете, че изкарахме най-добрия резултат на местните избори. Успяхме да се обединиме около кандидат-президентска двойка, което за нас е най-важно. Може и вас... Беновска пита.